изложихте по една теза. Аз искам обаче сега да се опитам да ви сблъсквам по друга теза. Ама моля ви се, не се блъскайте. Тези теми отясно, тези отляво, а онези тези заедно с тези тези. И така. Аз съм Сънчо, с моята ръчица да закрия по-добре устица. Ето ни в канал 3, където ни потапят в прекрасна зелена идилия, тучни ливади, ясно небе, малки борови горички в близката далечина. Но какво не е наред в тази чудна картина? Какво ли? Стоп! Ами надписът отдолу, естествено. Очаквайте прекъсване на войната за нови кадри от Багдад. И ако канал 3 не е най-влиятелната медия в света, за миг ще изпълнят желанието на милиони пацифисти и ще прекъснат войната. Но не очаквайте прекъсване на гафовете. Отново сме в канал 3. Какво ли става пък сега? Две дечица танцуват. Тук нормално. Така. Стоп машина. Какво пише тук? Васил. Над. Мисля, че над талант чване. Какво означава ли? Ами означава, че в някои телевизии са обявили конкурс по надсгафене. Да видим и други участници. Да проверим правописа в бити ми и тази сутрин. Я, стоп кадър. Какво пише тук? А шо шейтет прес? Ама защо са го написали така? Явно защото така им харесва. Защо не? 13 градуса. Имат свой празник, Международния ден на здравето, чухме и министъра. Честито на всички! Защо го направихте това, бе, хора? Ах, вие! Дайте, нямаме ефир! Нямаме ефир! Имате ефир! Имате ефир! И то национален! Колеги, нямаме ефир. Не е верно. Започваме, уважаеми зрители, в безмитната зона.